Оптимистично новият кабинет може да е готов още тази седмица, реалистично след седмица. Това заяви се председателят на Продължаваме промяната и номиниран за министър-председател Кирил Петков. Как ще изглежда новият кабинет и ще устои ли той на кризите в страната? Ще коментираме сега в студиото заедно с политолозите Христо Панчугов и Иван Исен Иванов. Добро утро и на двама ви. Здравейте. Да започнем първо с това как разглеждате и как ви изглежда идеята министрите в новия кабинет да избират своите заместници. Някак такава идея, която вчера сподели съпредседателят на Продължаваме промяната Кирил Петков. Господин Панчугов. Като тема, която да е абсолютно немаловажна на този етап. Нямаме още коалиционно споразумение, липсват приоритети ясно заявени, т.е. липсва ясна лидерска позиция в това, което предстои. Все пак Кирил Петков беше номиниран за премиер, като че ли това беше потвърдено. Оттам нататък обаче неговия разказ за приоритетите спряха на ниво, нали, публични консултации, където видяхме всякакви идеи от безумни до някои много добри неща. В крайна сметка обаче не всичко от това може да бъде изпълнено. Нали. Разговора, който предстои сега, е за това как изглежда всъщност следващото управление. Не само като позиции като министри, но и като неща, които тези министри ще трябва да осъществят в рамките на своето управление. Това е по-важният въпрос на дневен ред. Как ще си нареждат кабинетите е второстепенен въпрос. Той ще е свързан по-скоро с това кой е подходящ, за да изпълни някакви политически цели. Ако ние се фиксираме за пореден път единствено и само в личностите, които естествено, че са важни, ще загубим големия дебат за това има ли всъщност истинско движение към промяна или ще видим повторение просто на практики, с които сме свикнали. Господин Иванов, изостават ли приоритетите на заден план? Ами, както изглежда, нали, по всичко, първо трябва да наредиме нещата помежду си тези партии, как те ще се разберат, по какъв начин ще успеят да сформират някакви отношения първо между самите тях, като доста разностранни играчи в политически спектър. И оттам нататък изглежда сякаш приоритетите ще дойдат като последствие. За съжаление, така в българската политика, тъй като подобен тип изострени отношения между различни партийни сили водят до такъв тип нужда от сформиране на управление. Нали, нещата в момента, които виждаме, сякаш водят на там, че има някакво съзряване в българската политическа среда и начина по който въобще се водеха като консултации, разговори до момента между партийните сили, тази консенсусност, която като че ли преобладава до момента, изглежда сякаш по този начин ще вървят нещата и занапред. Въпросът е какво ще стане, когато дойдат първите проблеми пред това така хубаво и красиво сиво опаковано и формирано мнозинство. И според мен точно тогава ще проличат всички тези дефекти, които и до момента сме виждали в българската политическа среда и които до момента са разваляли много от тези така добре изглеждащи на пръв прочит проекти. Виждали сме как и Борисов, когато дойде на власт в България, влезе с инициативата да абсолютно безпощаден спрямо корупцията. Виждали сме и преди това всякакви огромни приоритети давани преди формирането на някакво управление, но след това като че ли някакси разочарованието общо за всички. Затова според мен тук фокусът трябва да е по-скоро върху това да се дадат по-малко обещания, но да се свърши повече реална работа. Експерти ли бяха търсени наистина в разпределението на тези министерства или просто баланс, за да има за всички по нещо, за да няма конфликти от самото начало? Корнелия Нинова, министър на държавните предприятия, извинявайте. Каква експертност може да се говори тук? Очевидно, има и много къса историческа памет. Нали? Аз не мога да разбера защо сме влезли в клишето, в което само защото нещо изглежда като лява политика, то трябва да бъде управлявано от ляв човек, разбира и БСП. Тук очевидно се търси коалиционен баланс, очевидно се търси шанс все пак хората, които ще влязат в това правителство, да имат оправдание за пред собствените си избиратели. Необходимостта от това идва не от точно от това, за което вече стана дума. Необходимостта да се търси оправдание за това, защо един или друг субект ще бъде част от следващото управление, идва от невъзможността това управление да бъде обговорено като политическа цел. Ние, ако имахме ясна политическа цел, зададена към този момент, нямаше да има необходимост нито Кирил Петков да се обяснява за БСП, нито БСП да се обяснява защо е в едно управление с Демократична България. Нали? Това започва да изглежда много несериозно. А да не говорим, че започва да изглежда много нестабилно. Защото наистина големия въпрос, който стои от тук нататък е колко и кога ще е първото сътресение, което ще доведе до политически шантаж в рамките на следващото управление. Виждате ли го?
следващото сътресение. Ето, COVID-кризата е една такава тема, според мен, която ще продължи да бъде в основите на доста сериозни противоречия, ако те не бъдат изчистени сега на ниво преговори към този момент. Идеята, която тези дни се върти за увеличаване на осигурителния праг, също е лишена от основание. Тоест, отново нямаме анализ на проблем. Имаме хвърляне на някаква популистка теза в обществото, изцяло лишена от контекст. И в крайна сметка, следващото управление трябва да започне да казва, ще прави ли той някакви реформи или не, ще го оставим на ниво популизъм. Към този момент, за съжаление, наделява популизма. Той може да е естествено заради необходимостта да се подреди наистина това управление, но някакси не започва да става неразбираем. Ние казваме на тези хора нови, но те не са нови. Кирил Петков и Асен Василев са министри от месец април насам. Те са част от управлението на България от април насам. Влязоха с мандата на една партия, която се опитва да влезе в парламент от няколко избора насам. Нали? Волт специфично. Около тях, нали, Демократична България не са нови. БСП не са нова политическа формация. Нали? Не може да оправдаваме всичко с липсата на някакъв политически опит, защото такъв очевидно не липсва. Има нещо друго. И тук, поради тази причина, аз лично доста се напрягам от повторението на грешки, които ние вече сме виждали и съвсем спокойно могат да бъдат избегнати, особено на фона на големите обществени очаквания към този момент. Споменахте вече, че Продължаваме промяната влизат във властта с мандата на друга партия, именно тази на Волт. Ще се окаже ли проблем това, че Продължаваме промяната не са регистрирани като партия? Възможно е да се окаже като проблем в някакъв по-нататъчен етап, но за момента не изглежда това да е на първа линия като проблеми за решаване. Аз съм съгласен с моят събеседник, че има доста проблеми, които, за съжаление, изглежда сякаш сме тръгнали в посока, в която и преди сме били, и няма да видим някакви много крайно различни и водещи към една истинска промяна посоки. Но в същото време пък е важно, нали, да установим, че тези хора към настоящия момент нямат и възможността, чрез която да докажат напълно пред обществото своята готовност да създадат едно дълготрайно управление, което да се бори с корупция, с бедност и с всякакви други проблеми, които така тежко витаят в българското общество. Нали, в момента сме на ниво, казваме ви, обещаваме ви, вие сте ни избрали, опитваме се да сглобиме нещо, да направим някакъв вариант и да тръгнем по някакъв път. Така че не е сега момента, в който, нали, да даваме най-крайните си оценки за това какво се е случило или какво предстои да се случи, защото всичко е в една голяма така хипотетична мъгла. И истината е, че най-ясна и точна оценка ще можем да дадем след като измине някакво технологично време, в което това управление вече се е сформирало, в което в така реален работен режим сме видяли израженията на това какво представлява тяхното управление и тяхното водене на политики. И тук според мен има много важен казус, и то е кой всъщност ще носи отговорност за всичко, което се случва, по какъв точно начин ще бъдат разпределени задълженията и отговорностите. Тези отделни министри, които вие споменавате, които са към всяка една партия, които ще се избират дори и заместниците, как точно ще функционира това, при положение, че по закон е в абсолютните прерогативи на министър-председателя да назначава заместник-министрите. Тези министри, пред кого ще се отчитат, пред коалиционен съвет ли, пред своите отделни партии. Много е важно това всичко да бъде дадено като ясни, добре очертани пътища още от сега. И ако това не се направи, наистина, тук вече влизаме в хипотезата, в която твърде много неща ни наподобяват на ситуации, които и преди сме виждали. Нека да поговорим малко и за избраният новият председател на Народното събрание, Никола Минчев. На вас как ви се вижда неговото заставането на тази позиция, най-важната в държавата? Освен, че е млад. Аз съм съгласен, че това е един от казусите, по които нямаме достатъчно данни, за да правим какъвто и да е коментар. Така или иначе, не толкова свързано с нещата, които предстоят, за съжаление, могат да бъдат предвидени доста от потенциалните бъдещи ситуации, ако това остане в това насипно състояние, в което е в момента. Но що се отнася за личността на парламента? Вижте, младостта не е нито порок, нито някакво особено предимство в тази ситуация. Ще видим те първа. Той дали ще успее да напълни със съдържание позицията, на която беше избран. Беше странен начинът, по който беше избран. Какво се стори странно там? И след две седмици преговори, коалиционните партньори да разберат кой ще е кандидата за председател на Народното събрание, в деня, в който той ще се гласува. Първият парламентарен ден. Беше малко
така изненадващо, поне лично за мен. Но отвъд това, той направи една заявка, която мисля, че си струва да бъде разгледана. Това е заявката за промяна в Конституцията. И забележете обаче, за пореден път не каза как изглежда тази промяна. Някак си ние влязохме в режим, в който проблемите биват отлагани. Значи, като започнете от преговорите и начина, по който те бяха водени, т.е. това затрупване с политически идеи, в които трябваше да обслужат интереса на една или друга политическа партия, всъщност отмести въпроса за това имаме ли някакви сериозни различия или нямаме. Това, да кажем, може да се приеме. Нали? Приемливо е в някаква степен. Водят се преговори, да, така. Дали това ще взриви в последствие отношенията между партньорите, също предстои да видим. Също не може да бъде предвидено към този момент. Това обаче почва да се превръща в тенденция. Особено на фона, на който Румен Радев заяви, че има проект за Конституция. И аз лично имам огромен интерес да видя този проект за Конституция. Не на последно място, заради откровенно вредните тези, които Радев е изразявал през годините. А ми е любопитно дали между двете неща има връзка. Казвам, че има. Казвам, че с отлагането на говоренето по тази тема, с опита да се отмести дневния ред, да се каже, ние много искаме да направим една промяна в Конституцията и трябва да започнем разговора сега, защото той може да отнеме много дълго време. Ми започнете го. Крайно време е наистина да видят, поне лично аз, смятам, че това е изключително важно, да видим параметрите на една конституционна промяна, ако тя се върти в главите на хората, които в момента са в парламента. Това не е безпроблемен, нито съвсем безвреден въпрос. И просто да се казва, ние искаме да променим Конституцията, не е подход, който според мен би могъл да сработи към нищо добро. Личностите, имената. Асен Василев, министър на финансите, вице-премиер, Николай Денков евентуално на образованието, може би ще разберем малко по-късно. Рашков остава на МВР поста. Това бяха предположения в общественото пространство, активно дискутиране. Какво мислите? Според мен доста очаквани са имената в този така наречен проектокабинет до момента, който не е потвърден, между другото, от никой от участниците в коалиционните преговори. Ако се налагаше преди изборите евентуално да направим някаква прогноза как би изглеждал кабинет между тези формации, може би точно тези имена щяха да бъдат поставени на тези постове. Нали, сега въпросът е как точно ще се доискусурят нещата между конкретните партии, кой какво точно ще иска да вземе, дали ще са 10 министрите на Продължаваме промяната или 8, но това пак отново влиза в някакви технически елементи, които към момента не са от първостепенна важност. Но във връзка с това, което стана въпрос за конституционните промени, това наистина е много голям казус. И виждаме как, за съжаление, в българската политика тези конституционни промени се подмятат като някаква елементарна дъвка, която просто може е така някой да си реши да си започне да си прави някакви конституционни промени. И най-така извратения нюанс на това се видя и с конституционните промени, които ГЕРБ предложиха, които бяха написани на коляно и хвърлени просто като един вид димка, за да може да се успокои общественото напрежение, което се беше натрупало през последните месеци, когато имаше толкова активни граждански протести. Така че виждаме, че в българската политика въобще не е нещо ново да се спекулира брутално с Конституцията, а това е изключително лош порок, който, за съжаление, подрива абсолютно целият авторитет, който ние имаме в държавността като цяло, защото Конституцията би трябвало да представлява нещо, около което цялото общество има консенсус и което води всички нас напред. Или пък в обратния случай, ако се подхожда изключително неотговорно спрямо Конституцията, тя може да доведе до там, че държавата да потъне и изведнъж да се окаже, че се движиме в едни много по неправилни релси, отколкото би трябвало. Финален въпрос и към двама ви. Очаквате ли реални промени в Конституцията? Няма достатъчно данни, за да можем да дадем отговор на този Надявам се те да минат след наистина смислен обществен дебат по проблемите, които би следвало да се решат. За съжаление, виждаме един уклон към популизъм, който отново е свързан с това да се замеряме с решения, без истински да се опитаме да говорим тези решения какъв проблем всъщност решават. И това не може да бъде подхода към Конституцията, тук съм съгласен. Този подход трябва да е съвсем различен, той трябва да е свързан с конкретни параметри, които са свързани с политическа промяна и с носене на отговорност за политическото решение. Наистина ГЕРБ създадоха безкрайно глупав прецедент,
начина по който подходиха към промените в Конституцията. Надявам се да не видим повторение на подобно отношение. Ще има ли реална промяна в Конституцията, господин Иванов, финално? Реалната промяна в Конституцията трябва да идва от гражданите и трябва да идва от ясното разбиране на гражданите какво се цели с тази промяна. Ако просто правим някаква промяна, колкото да има промяна и смятаме, че променяйки Конституцията някакси ще се заличат всички проблеми, които наблюдаваме, се лъжем. Според мен и към момента има предостатъчно инструменти, чрез които българската държава да поеме в един наистина осезаемо по-добър път на развитие, без да се стига до там да е необходима промяна в Конституцията. Благодарим на нашите събеседници, политолозите Христо Панчугов и Иван Асен Иванов в студиото на България сутрин.